Тежка полунощ, пилееше черни коси на тянтра. Отвъд реката на стръмната скала, що крепи каменливите нозе на трапезица, стърчеше висока кула, споена оканарите с жълтеникав песъчник. В мрака на сребърната речна гънка стърчеше кулата, надвесена като гадател над вълшебно блюдо, в което тъмни сили чертаят бъднините на хора и народи. Мъртво течеше янтра, безвършно се къдраха край върлика на рибелите китрови вода, без глас тънеха късни лунни лъчи в размътените лази. Край стръмната пътека, що водеше за кулата, тъмен брашлян миеше с гърчени гранки, потопени в реката. И тази черна гънка обнизваше пътеката до разсипаните камъни на първата стена, дето дългите корени се впиваха в пукнатините на варосани, разсипани зидове. А зад тях почваше кулата, черна, млъкнала, студена. Тесните прозорчета впиваха, като ослепели очи, безсилен поглед в мръчините, под широките сводове на върха летяха едри космати прилепи, през дупките на сринати стълпове свиреше студен вятър. Опресените плачи отпред, дето начеваше дълбокият ров, тъпо отгласяха стъпки на хора облечени в железо. Тъмното потъваха шепнести гласове. Мракът тулеше лица на непознати мъже, които с мерна крачка браздеха пред дверието на високата кула. Мъртвият мрак наоколо се диплеше край огромната кула като въсеница на очилник, а там в черната важна тъмница си отиваше един човешки живот. Мрачни гласове шепнеха в сенката на предверието. Не му е писано за дълго да остане жив. Виждам. Размъти се душата му. Видения го следват всеки миг. На волност го тегли. Ала ломят ли се разсетки от цилик? Не е с ума си. Откакто влезе в кулата, луди. Оде е. Пази го преди дни и днес ми ред дойде. Сърце ми се свива, не мога да го слушам. Палава глава е, вериги му наденаха. От кулата понече да се фърли. Нима да му понесе янтра смазаната снага е по-добре. Но пак не знам, защо го не убият, че да се не мъчи. На лудост избива. Страхоти и вижда, призраци го гонят, меч и корона бълнува, от дълги дни все това. Ех, да откако фърлиха в тъмницата, нали все жезъл му е на остата. Престол иска, багреница облича, народ и войска сбира край себе си, а около него тъмни студени зидове. Не вижда ли? Мъжно се забравя прежното, на трон да се родиш, а да умреш в Зандан, и то не е лесно. Горната стража там ли е? И чува ли го само още? Страх ме е да не пазим мъртвец. Назло е. Там е. След малко ние ще ги сменим, ще опитаме веригите и на събване ще си вървим. Други ще му теглят гръха. Тежката врата на затвора с кръстен раздиво и факлата озари висок, костелив човек. Неговият мътен, мъртъв поглед срещна лицата на стражите и ги не позна. Ръцете му се спуснаха като отрезани по парцалите на окъсаната плетница от муравка дефе, що покриваше тялото му до колене. Пръстите се разпериха,
Сякаш изпуснаха нещо скъпо, а главата увиснала морено, неподвижно и плахо. По разделената винена коприна на гърдите се чертаяха образите на фландрийския царски дом. Везани с златна жица, жълтите нишки висеха, окъсани, избеднели кални. През износените дрехи се синееше снагата на балдуина, премръзнала от влагата на мокрия зандан и от ледния вятър, що съскаше през дълбокия прозорец на стената. Едното око на затворника бе кърваво, смазано и подуто над крепата. Сухото му лице бе обрасло с мека, разбъркана брада и правеше от неговия образ образ на пустинник. Когато се сни ръцете, издрънкаха пранги и край китките се очертаха широки гривни от кървава отекла кожа. Дълга желязна верига скопчваше телесното огърлие с белезиците, а двойна кука вбиваше край възстенната гривна, споена в камъка с олово и сара. Стражите го запитаха нещо, ала той не отговори. Слепият му взор стоеше замръзнал на лицата им, двоен, мъртъв, изкривен поглед, от който се свива сърцето. Един от стражите опита щук веригите, налее в кърчага пресна вода, остави на прозореца, пита хлеб и няколко смокини и притвори за себе си вратата. Когато вторият страж се отиде, през прозореца нахлуваше синкавата светлина на студена есена сутрин. Балдуин чу скърцането на затваряща се врата. Обърна се към прозореца, съзре светлината и дигна морни ръце нагоре. Графът се молеше. Във първия ден още, в онзи цемерен ден, кога попадна в плен у Калояна, душата на Балдуина се раздра от тъмно предсещане, че нацева верига от тежки, непосилни дни. Силната бе и сетната надежда. Блена да бържа се лентиона на върховна власт, цел възток, бе блен загубен. Позор надвисна над Латинската империя и срещу тези, що бяха сглобили в едно царство, разпръснатите народи. Властта на Божа десница. Метеж подеха все подвластни. Мор полете са коварно крило над новата земя. Незговор разцепи воля на вожди и царе. Прокоба бе, разбра граф Балдуина. И кой бе тръгнал царство да освобождава и под нов жезъл да събира народи ни с чужди страни? Не стана. Сам Бог възнегодува, че зарезаха вожди и царе гроба на единородния. Неверна сган да го позори, а сами спреха да делят хорска държава и престоли да обсебват. Не бе право за Божа нива, сърб да фърляш, та за мирска разправа да дигаш копие срещу невинни. Екип на гнев в душата на Балдуина. Та махна с ръка и прокля онези, с които бе тръгнал Божие дело да завършва. Изчудо ги заплаши и огън от небето чакаше да падне, та да ги разсипе на пепел и сгур. И язви предричаше на цело воинство, ослепяло за лъците на Божа клетва и оглушало за къмшиците на Божи гнев. Ала дни минаха, и чудото не стана. Не падна жупел от небето, ни язви пъзнаха по браници и вожди, нито се чу Божи къмшик да съска. Бран люта се поведе между народ и народ. Големият престол на латинци не посме ничен меч да килне. И нещо гордо се пробуди в душата на Балдуина, защото далеко бе Фландрия, а златна бе короната на погинала Бизанс.
Додето се разгаряше тежка брана между паднали ромеи и тържествуващи латини, цар Калоян помагаше на латините, които бе разбил в походите на Тракия, да бе сключил с тех съюз. Ала, когато върховният вожд на латини побери Балдуино войските да ги води, ромеи го наговориха да разсипе българите с коварство и меч, да заграбне короната на Бизанса и Търново да подчини под своя власт. Разсипана бе светлата мечта на графа да връжа герба на Фландрия върху стените на Йерусалема и да приеме в храма на Божия гроб причастие от патриаршески ръце. Размътила бе ума му горда жад за власт на чужденци и видял бе, че Бог не наказа за стъпка на клетва. А далече бе Фландрия и златна бе византинската корона. И реши Балдуина сговор с Ромеи, васолон стана това, защото западните теми на Бизанса не подвиваха още врат под латинско иго. И с хитрост сполучиха Ромеи да предумат Балдуина, за когото отрано точеха нос. Ала чакаха първо да сее разор между българи и латини. И казаха, че свети Димитрий Солонски, бранник и покровител на града, ще поднесе самин меч на фландрийския граф. Ала не получи Балдуин меч от него, а побърза да отсече българите, додето не са открили изневерата. Да поведе войски срещу тех. И срещнаха се две вражи воинства. До вчера другари и саратници, и люта бе бранта. А въза от час бе сключена клетвата между ромеи и фландрийци, така Калояна надви, разпръсна по очистата на графа и плени самия него. Не сбъдна се ромейска реч и сякаш свети Димитрий Солунски не бе чул молбата на своя народ. Поредиха се беди за Балдуина. Додето цар Калояна се биеше с латини, графа заведоха въоръжени хора в планината и затвориха го в обителта на свети Ивана Рилеца. И видя там да гаснат мечтите на смели дни една по една. И пахата душа на северния човек разбра страшния гнев Божи, що идеше да му спомни толкова потъпкани клетви. И когато се възправяше срещу образа на великия отцелник, свети Иван Рилеца го изобличаваше със поглед. Гнев гореше в строгия поглед на постановителя и по мрачното му цяло се гърчаха яростни гънки. Разбра Балдуина, добре разбра това. И нощема, кога затихнеше мълвата на монаси и сетните звънчета на стадата се изгубеха твожда планините, Балдуина падаше ничком и сътрепет молеше проска от строгия светец. Ала не озари ни една милост в лицето му, не светна жал в погледа му. И в тъмните мигове на разкаянието в душата на графа се бореха два страшни образа. Защитникът на Солун се възправяше срещу царя на Великата Рилска пустиня. Няколко седмици след това Балдуина пратиха в големата кула надвесена на Тиантра. И там бе писано да изкупи вождата своя голем грех. Когато сини зрачове се сбереха над града от тесната прозорца на Балдуиновата кула, се показваше далечината, в която сноп огньове лунваха и гаснеха. То бе някъде отвъд реката, отвъд града, секаш отвъд вселенната. И тези огнени грозове пазаха душата на затворника, като очи на местящи призраци.
Той виждаше пред себе си застиналите образи, които миналото бе направило скъпи, а сега съвестта покриваше се позор спомена за тях. Далек бе отглъхнал звукът на свещения меч, благославен от папи, епископи и крале, защото неговият звън бе обещал да дари волност на Христовия град, а суетата на мирска жад бе опозорила пътя на господните войни. Изкъпят стремеж към чистота, що би изкупил грехове на цел живот, бе свърнал по пътеки на тлен и духовно робство. Да може ли роб волност да дари? А роб бе Балдуин. Могъществото изглеждаше на стъпка от него. Стигаше ръка да протегне и да го лови. И той протегна ръка. Гръм бе паднал над него, роба на жад за власт. Боже гръм бе, Боже мъст, са огнена десница, прегради пътеката на роба. И ето ги, лунваха и гаснеха всека вечер, червени пламъци пред него. Разпаваха се към щиците на Божия мъст и суе отвръщаше графът на Фландрия плахо лице, за да не гледа прозорчето. Огневите растеха, влизаха в зраца на града. Проникваха в мраза на кулата, навлизаха навътре, навътре. И виждаше ги Балдуина не в мрака на света, а в мрака на душата. А оттама кой би ги изтръгнал? В душата на Балдуина играеха и съскаха кръвите пламъци. И ослепе тази душа, тързана от горест. И стражите разнесоха в престолния град цепленникът и Луд, а той виждаше душата си разцепена с огнен меч и неговите очи не виждаха онова, що ставаше вън. Той съглас кълнеше короната, що бе впила огнени шипове в душата му. Проклинаше пъкления жезъл, който го бе излъгал. Хулеше народ и воини, които му беха показали опасния друг. Изпомни си Калояна в мига, когато пленен трепереше от острието на меча му, ала царът не заповеда на войниците да го убият, а само рече: измами ни и Бога измами. Моли се Богу да ти прости за измената. Ала, помни, че в деня, кога твой съзаклетник се опита да убие кого да от нас, не сте осъмни жив. И после страшният глас на българския постановжител, който му говореше като жив от иконата на своята обител. Горчива съдба заплете ти над моя народ. Не сте дочакаш честити дни от днес. И в полунощ Балдуин виждаше отвъд сребърната лента на реката Белова старец, облечен с восеница, да го зове при себе си. Ала вратата бе заключена, а високо бе прозорчето и не можеше да се излезе през него. Норилският постник още стоеше и строго говореше на затворника. Аз в пропасти се фърлях, за да изтрия своя грех, а тебе една кула паше. Да трябва ли за чистотата на душата си да жалиш своя малък живот? И зависи умът на Балдуина. Светла му се виде пропаста и понече една нощ да се фърли долу, дето го чакаше отселникът. Ала скръсил тъмничната врата. Стражите го фанаха, смъкнаха го от прозорчето и му наденаха окови. Не спре и тогава проковата.
Разранените ръце посоцваха като щупени крила небето. И раздивите вериги заплашително дрънкаха при всяка негова молитва. Едва сън склапеше неговите залутани очи. В стаята влизаше постановителят и плашеше неговия сън. Покай се, думаше, защото врагът бди и думата на царя ще се изпълни. Гледай да не умреш в грех. И се отиваше. А призраците се топеха изнало край Балдуина. Безчислени, ужасни, мъчителни. А една нощ на душата му стана леко. Погледът му се проясни, снагата му се изправи. И кога стражите влезоха, те видяха китките на затворника посинели от едри рани. Ужасни кървави цветя покриваха оковите на ръцете и за да ги извадят, трябваше да ги щупят с пила и чук. Ала графът бе весел и във погледа му играеше смехът на пъстрелет на сутрин. И те се подчудиха. Когато притвориха тежката врата, за тях се разнесе стопение на ангели. Светлина се разле пред очите на Балдуина, а тази светлина бе толкова силна, че той не смогна да проникне с поглед в лъчистата завеса. И глас се разнесе светлината. Стани, Балдуине, защото наближава твоят час. И възправи се графът, да съзре пред себе сериозкия светител, окръжен от бело сияние. И протегна Балдуина ръце към новоцелника, за да му се помоли. Ала в този миг, нечий грозен глас разцепи мрака зад него. И бе подобен този глас на лъвски рев. Така реве лъв, комуто се грабнали плячката. Извърна Балдуина изплашено лице и очите му замръзаха в ужас. Там в тежкия мрак прахтеше гневно кон. Едър конник насочваше с дълго копие към гърдите на затворника. И гласът викаше яростно и повелително. Къде отиваш? Ти си мой. И позна Балдуина, че към него лети защитникът на Солон, с чието име Ромеи го беха излъгали. И не смееше да отвърне лице от него, защото гласът му бе страшен и в гневния му взор се скаше гръм. А в сиянието се чуваше чистият глас на рилския отшелник, който го молеше да приближи. И във мига, когато затворникът със върховно усилие изви лице към постника, зад него се разнесе див победен вик и той усети ледна болка да пронизва снагата му. Сякаш копие бе пробало неговото тело. Кога заранта влезоха тъмничарите да видят графа, той лежеше на плочите с кърваво лице. Неговата мъртва глава бе счупена, а на лицето му бе замръзнала неясна, таинствена усмивка. Главата му бе разбита във веригата, що лежеше на плочите. А същата нощ цар Калоян бе убит пред стените на Солонса измама, защото обсадата тежеше на румеите, чието царство загиваше. Убил го бе конник, чието име не можа да се открие. И хората от крепостта разнесоха вред малва, че го е погубил свети Димитрий, защитникът на Солон. Морана.
Ти ме извика между сенките на подземното царство. Пробуди ме с кротка ръка от мрачния сън. Показа ми пътя към земята. И аз да се явих на земята да живея. А ще дойде време, о, знам, и ти ще ме приемеш отново в мрака на своите чертози, дето светят помръкнали звезди и цъцат реки от кръв. Ти ми даде полетата на моята родина, дето цъфтеха класове като високи златни пламъци. Вози ба ръката ми сърпа и ме прати да пожена това, що са сеяли морните ръце на бащи и деди. А ще дойде време, о, знама, и сърпът ще падне от ръката ми, защото умората на залезващ ден ще накара моята десница да увисне. Ти ме прати в градовете, между непознати мъже, да ги призова към бран. И в многолюдните улици прозвуча от моят пресен зов и се отдели от гласовете на другите. В препълнените стъкди се разнесе моят глас. И той бе ясен и бодър, да не погина сред несмелите гласове на чужди хора. Аз те чуха и призваха към брана, мъжете на своята родина. Ти вле бодрост в жилите ми, и аз взех мечата сигурно, както едно време бех взел сърпа. И минах изново по загухналите ниви, ала там немаше косове. Защото снег покриваше полята и чужди стъпки видех по снега. Стъпки на чужди хора беха опозорили моята родна земя. Срещу тях понесоха аз хоругва. Срещу тях насочих меч, защото те ми каза ти. Защо аз извадих меча срещу чуждите? Защото в мене бликна споменът за бездомния вихър, който пееше през студени зимни нощи в огнището на моята родна хижа. А те идеха да опозрят това огнище и да нашъпнат зловеща песен на моите сестри. Елате при нас, искаха да им кажат те. Елате при нас. Ние ще си купим с насилие злато бисера на вашите девствени души. Те пожелаха да кажете, аз добре разбрах, но моята десница е силна и по моя меч няма ръжда. Защо аз извадих меча срещу чуждите? Защото в мен е плавно възкръсна замисленият ромол на селската воденица, що ми е са вълните на буен поток, зеленясалите камъни край моята родна хижа. А те идиха да омърсят този поток и да измият в него своите ножове, окървавени са кръв на мои брате. И тогава червеният поток трябваше гневно да разнесе по цялата ни земя клетвата на убитите. А кого не сте извика на мъст тази страшна клетва? И тъгата на потока трябваше да се смеси с тъгата на онези, чието брата е чужденеца убила. Защо аз извадих меча срещу чуждите? Защото в мене се усмихна ведрата песен на подранила чучулика, която пръха над зелени родни полета, къпи си крилцата в талаза светлина и пее за радостта на слънчево небе. А те идеха да наречат свои тези мои полета и да фърлят като позорна мрежа върху моето светло небе мръцини на робство. И тогава малкото птиченце на моето детинство трябваше далеко да отлети, защото на роби се не пее песен за волност и на мъртъвци се не мълби за волен живот. Защо аз извадих меча срещу чуждите? Защото в мене заигра шепотът на една родна душа,
и около снагата ми се преплетоха треперливите ръце на стара жена, която е моя майка и която целува най-добре от всички жени. А те идеха да я откъснат завинаги от мене, защото тя не би понесла да гледа своите деца, мъчени от чуждеземци с пламък и ножа. А кой би дръзнал да рече на майка си? Остани тука, моя родителко. Остани тука, защото в робство отива твоят син. Страхливец ме роди, виновен ли е син ти? Кой би посмел да рече тъй? Защо аз извадих меча срещу чуждите? Защото във своя път обходих цялата земя. Греме слънцето на все пустини. Михаме вълните на все морета. Милваме вихърът на все планини. Чуха говора на все племена. Ала душата ми се рвеше към онзи далечен къс земя, дето съм се родил, беден, скърбен и самотен. За този къс земя, която ръката ми орала, сеяла и жънала, за него извадих меча. За тъмната сила, която ме викаше, дето и да бех, върни се, върни се. За нея извадиха меча срещу чуждите, защото не речех чужди да назоват моята земя. Къде ме водиш ти? Ти ме водиш през буря, ледове и гръма към тъмното си царство, дето витаят сънките на древни царе са печални лица и на царици, които оплакват своя минал живот. Но аз не ще чуя плача на кръвавата броня и не ще споделя тъгата на царски жезли, защото ръката ми върте меца за други, а не за мене. Аз не ще влеза скръбен в тъмните чертози на мъртвилото, защото отмъстих. Весела глума ще грее в очите ми и моят поглед ще срещне с жал онези, които плачат за престол и стенят за корона. Аз предложих на света живота си, като скъп дар за изкупление на другите. Защо сте жаля? Коя си ти? Не зная. Хората ти наричат смърт, но аз ти наричам майка, защото ти ме роди и ти ще ме прибереш в кротката си прегръдка. В деня, кога отпадне ръката ми, та падналият меч прозвъни, ти ще ме притиснеш с топли ръце до себе си, както ме притискаше до сърцето си онази, която ме роди. Аз не ще се сепна в оплаха пред тебе, защото твоят образ не ми се е присъвал ужасен. И моето лице не е бледнело, котъм. Съм чувал твоите тежки стъпки край себе си. Буйна радост ще озари моя образ, кога те срещна през вечерта на своя сетен ден. Както се смее затварят, прибрал съкрепка ръка своята жътва. Защо ще се боя? Що ми каза ти? Ти ми каза да видя белите скали, огреяни от пурпурен изгрев и да ги оруся с чужда кръв, защото чужди стъпки беха оставили по тех позора на своите петна. Ти ми каза да чуя плача на синьото езеро, разрано от лодки на чужденци и да обагря вълните му с кръвта на враговете. Ти ми каза да възправя като жива стена край бреговете,
народната земя, своите братя и да спра наплива на мъчителите. Защото часата на страданията се препълни. Аз измих от позор лицето на родината и се връщам кървав, ранен и отпаднал. Знама, ти ще ме прибереш на своя пира, както се прибира пътника, чийто бурен ден е залезал. Твоята бела ръка ме вика при себе си. Твоята кротка усмивка ме мами. Твоите ведри очи ми шепнат за празници на светла от мора и за звезди на вечна бела нощ. Морано, майко моя, аз ида при тебе. Твоето златно було пръска над мене лъчи. Твоят алмазен кидара трепери над главата ми. Твоят багър венец разсипва над мене светли цветя, като над младоженеца. Морано, майко моя, аз ида при тебе. Твоите меки прегръдки шъпнат сън на моето сърце. Твоите бледни устни вливат мир в моето тяло. Твоята кротка ръка милва моите коси, както ме милваше онази, що ме роди. Морано, майко моя, аз ида при тебе. Твоят милващ глас ми шепне думи, каквито не е друг чул. Твоите кротки очи ми гледат с безкрайна любов. Твоите черни коси ме забулят като тъмна, спокойна нощ, която носи забрава, мира и отмора. Морано, майко моя, аз ида при тебе. Край.